Здравейте! Това е първата тиквичка за тази година и какво ще направим с нея в нашата рубрика "Какво хапваме на село" ще видите до края на това видео, така че гледайте, последвайте ни за още такива интересни рецепти. Това, което веднага ни хрумва да приготвим с нея, е шоколадов десерт. Останете, за да видите какъв ще бъде той. Имам си и помощница, така че заедно ще направим шоколадовия сладкиш, нали така? Чудесно! Хавлийката е зад теб, можеш да се избършиш. Така. Както видяхте, 3 яйца. Слагаме една малка тиквичка, която ще нарежем на малки парченца. Защо слагаме тиквичка в нашия сладкиш? Защото самия сладкиш става много по-мек и по-влажен. Така че наистина става уникален. Сега това нещо ще го разбием. След като сме го блендирали, сега ще си го сложим в миксера вече. И ще стане вкусно. Моля те да изсипеш тази смес. Да, шефке. Тук сме си приготвили по 60 грама бяла и кафява захар. Кафява захар слагаме малко да стане по-карамелен вкуса. И сега пускаме миксера. И сега, когато ни се разбила вече захарта с яйцата, си добавяме останалите съставки. Слагаме малко сода, бак пулвер, някаква мазнина, олио, разтопено масло. Слагаме си какао. Сега брашното, като брашното сме го смесили малко брашно от лимец и пшеница. И сега пускаме и после ще сложим ванилия. И като за финал добавяме една голяма лъжица шоколад. Може и разтопен, може и течен шоколад. Да. И последно миксираме. Пускаме вече фурната да се загрява. Приключихме вече и с миксера. И сега ще си сложим вече сместа в тавата. Фурната вече се затопля. В последния момент решихме, че ще правим няколко мафина. Така че ще разпределиме количеството. Аз ще правя мафини. Да, и няма да има нищо вътре, орехчето. Или да поръсим орехчето. Или някакви плодове като малинки. Искаш ли да сложим малинки? Да. Имам замразени малинки. Да. Както виждате, в последния момент експериментираме с нашите десерти, така че всичко се случва наистина на момента. Така, готови са ни мафините и кекса и сега ще ги слагаме във фурната да се изпекат.